Марш с Катерина Иванова в Дарик кафе. Откриваме сесията сега. 9:15, уважаеми слушатели, време е за марш. Катерина Иванова вече е в студиото. Добро утро, Кате. Добро утро. И да представим твоите гости. Да, днес ще засегнем една много любопитна тема. Ще си говорим за пчели. И на гости са ни Трифон Михайлов и Стефан Златев. Добро утро. Здравейте, добро утро. Добро утро, благодаря за поканата. Разкажете всъщност какво представлява вашия проект. Нашия проект ние го нарекахме I have a bee или имам си кошер, така в малко по-свободен превод. Нашата идея е да се занимаваме с устойчиво пчеларство, както е модерно да се казва, или с правилен начин на гледане на пчели. Но нека да ви кажа как започна всичко. Всъщност ние сме екип от 3 ентусиасти, 2 сме в студиото, третия го няма. Петър Петров се казва той. Много поздрави, Пешо, той ни слуша в момента. Та ние почти на шега започнахме преди 4 години да се занимаваме с пчели. Взехме 5 кошера, сложихме ги съвсем близо до София, в Княжево, въпреки че тогава стари пчелари ни посъветваха, че Княжево е най-неподходящото място на света за гледане на пчели, тъй като съществува така нареченото княжеско течение, което отвлича пчелите. В смисъл, това не е някаква терористична организация, това е въздушно течение, което е вредно за пчелите. Оказа се, нашия опит обаче показа, че това не е така. Всички са живи и здрави, включително и пчелите. Така че това беше първият ни пчелин, с който започнахме, проведахме нашите експерименти, видяхме, че да се гледа пчели е лесно и може да го направи всеки. Разширихме след няколко години нашия проект, пчелина ни в момента е малко по-голям, преместихме го на друго място и разширихме гамата на пчелните продукти, които добиваме. И в един момент си дадахме сметка, че окей, ние вече гледаме пчели, знаем как се гледа пчели, знаем, че това е лесно. Но никой обикновен човек не си дава сметка за това нещо. Още повече никой обикновен човек не си дава сметка колко важни за нас са пчелите, като хора. Преди аз да започна да се занимавам с пчели, любителски аз знаех, че пчелата носи мед и жили, тези две неща. Оказа се обаче, че нещата са много по-дълбоки. Когато влезем в супермаркета, например, 2/3 от храната, която купуваме там, тя се дължи на пчелите. 1/3 директно на полинацията от пчелите и другата 1/3 индиректно. Айнщайн е казал, ако пчелите изчезнат, след 4 години ще загине човечеството, просто защото няма да имаме храна. Какво значи индиректно? Това е свързано с опрашването или... Опрашването, да. Точно така. Когато пчелата ходи от цвят на цвят, реално тя разпрашава тези цветове и по този начин растенията се възпроизвеждат. Това е нашата храна. И 2/3 от нея става именно по този начин. Тогава ни дойде идеята, че ние може да направим една организация, която кръстихме I have a bee, има Facebook пейдж, може да ни лайкнете. Я да ви видя веднага. Да. Виж ни. Даже можеш да видиш това, което наистина ни притесни на нашия пейдж. Сме качили изследване на университета в Рединг, според което спрямо 2005 година е правено първото изследване, 2010 второто. В Европа пчелите намаляват катастрофално и за да си говорим локално за България, за този период те са намалели с над 30%. 2015 година очакваме новото изследване, тенденциите там няма да са положителни, дано да не сме прави. И именно в това ние видяхме проблем и възможност да бъдем полезни по този начин. Как естествено може би е въпросът какво прави I have a bee. Аз го казах на първо място, ние стартирахме преди няколко месеца, насочваме общественото внимание към този проблем. В крайна сметка за един проблем на първо място трябва да започне да се говори. След това ние искаме да убедим всеки, че той може да гледа пчели, че това нещо е лесно, не е rocket science, както се казва. И имаме намерение да стартираме продукт след няколко месеца, който да позволи на всеки един любител да гледа пчели в задния си двор. Като това нещо може да се случи елементарно, разработваме освен хардуера и алгоритъм, по който той може да гледа пчели, да добива чист мед буквално от задния си двор. Това е много интересно. Как пак така млади хора? Аз съм свикнал за пчелари, като се говори за възрастни хора, да мислиш и за някакво таинство и някаква магия около отглеждането на пчели. Вие всъщност искате да покажете, че това е нещо, което е съвсем естествено като работа. Всъщност като работа ли го приемате това? Всъщност ние се занимаваме професионално с съвсем други неща. Пчелите на този етап са ни хоби.
Но ти си много прав. Самото пчеларско общество се е капсулирало. Ние вчера бяхме поканени на симпозиум в Правец от Асоциацията за биологично пчеларство и наистина, когато ние влезнахме в залата, свалихме средната възраст на присъстващите много рязко. И хората там, те си гледат на техния бизнес, на тяхното призвание по техния си начин. А всъщност ние вкарахме нотката на комуникацията с младите, тъй като младите са хората, които трябва да консумират техните продукти. И те, ако не се отворят към обществото, рискуват да си останат капсулирани и мисля, че вчера те ни разбраха. Така ли беше? Разбраха ни това, което също разбраха, че ние искаме да насочим вниманието на младите хора към това не те да стават професионални пчелари, а да приемат пчеларството като хоби. Тоест, ти не да изкарваш пари от мед и от пчелни продукти, а да имаш един или два кошера на балкона, на покрива, на вилата в задния си двор, от които да добиваш биологично чист мед и пчелни продукти. И това няма нищо общо с професионалните пчелари. Те много добре ни разбраха, получихме тяхната подкрепа, казаха, че с каквото могат ще помогнат и всъщност ние се явяваме като един мост, като една свръзка между възрастните, опитните пчелари, на които им е много трудно да използват новите технологии като Facebook или като Twitter, сами разбирате, а пък младите хора точно по този начин се информират. Проблема има, че те не могат да си комуникират професията и полезните неща от нея. Всъщност, доколкото разбирам аз. Вие какво им предлагате обаче? Да, Катя, извинявай. Какво им предлагате като полза от вас? От вашия опит, разбира се. В крайна сметка, както каза Трифон, ние сме мост или се опитваме поне да бъдем между единия свят и другия свят. Facebook пейдж няма никой от тях няма интернет сайт. За всеки пчелар, който не може да си направи такова нещо, ние можем естествено да помогнем той да достигне до аудиторията, която се интересува от пчели, пчелни продукти, а и от проблемите на пчелите. Тъй като за да ги има първите две, е необходимо да се решат и техните проблеми. Да, Катя, имаше въпрос, не? На мен лично, пък и предполагам на много хора ще им прозвучи страшно да си гледаш пчели на балкона. Как ще ги убедите всъщност, че това не е толкова... Страшно не, но трудно по-скоро. Страшно страшно. Или страшно. Аз бих казал следното нещо, което се надявам хората, които ни слушат, наистина да се замислят и да ме чуят. Страшно, ако не си гледаме пчели. Това е страшното. Ще ви кажа защо. Защото ако наистина 2/3 от храната изчезна, защото това си животните. Нали? Те няма да имат храна, те да се хранят, съответно ние да ги ядем тях. Това означава, че 2/3 от човечеството също ще изчезне. Това означава, че природата, която ние сме взели назаем от нашите деца, няма да съществува. Така че страшното не е да си гледаш пчели. Страшното е, ако не ги гледаш. Ако ние не им помогнем, те да запазят природата така, каквато ние я познаваме. Тоест, пчелите трябва да се осъзнае това, че заемат много важно място в екосистемата. Точно така. Знаете ли, примерно, че моите деца, въпреки че аз ги уча, че пчелите са добри, че пчелите са необходими, че те са ни приятели, тя ги е страх от пчелите, защото обществото, защото в училище, когато се види една пчеличка, всички почват да бягат, да пищат. Хората, децата не знаят разликата между пчела, оса, стършел, което е съвсем различно. Ако ти не закачаш една пчела, тя няма причина да те закача и теб. Напротив, те са наши приятели, те не са ни врагове. И именно хора като вас, обикновени хора, ние искаме да ги запознаем с този проблем, който е всъщност пчелите не са врагове, пчелите са приятели. Така, доста се говори за това, че в зависимост от региона, в който има пчелини, има кошери, се променят и качествата на меда. Тоест, има зависимост от това, откъде пчелите черпят сили, така да кажем. Това е така, да. Вие откъде започвате, каза, от вашите първи кошери? Къде Първите ни кошери бяха в Княжево. Сега следващия пчелин се намира съвсем близо до стената на язовир Искър. И така, от Княжево какъв е меда? Какви са му качествата? Меда, като качества, всеки мед е хубав.
Има проект, който е в центъра на София, намира се на покрива на един хотел, който доказва, че пчелите са напълно съвместими с градската среда. Това е изненадващо. Свикнали сме да заговорим за изненадващо полета, хълмове и така. Изненадващо е, още повече, че на някакъв етап 2 от кошерите са били свалени пред входа на хотела. Никой гост не се е оплаквал от ожилване, т.е. те не са забелязали присъствието на пчелите. Освен това, правени са изследвания на меда, според които качествата на този мед по нищо не отстъпват на качествата на горския мед, тъй като пчелата преработва всички вредни вещества, които се съдържат във въздуха и в градската природа. Съответно, продукта, който се получава, е 100% екологичен продукт. Също така да вметна, че сами може да разберете, че в града няма земеделски производители, т.е. не се пръска с пестициди. Един огромен и наболял проблем в момента в цялата страна, защото пестицидите са един от главните проблеми, свързани с пчелите. В града го няма този проблем. В момента горивата са безуловни, така че и този проблем отпада. А пък в полянките и градинките, които все повече и повече ги имаме, има много билки. Има много цъфтящи растения, от които пчелите добиват качествен мед. Така че се оказва в един момент, че може би меда в градска среда може и да надвишава качеството на меда, добит в селска среда. Това е много интересно. Именно заради пестицидите. Между другото, ние сега ще проведем една кампания, която е за информиране на обществото за използването на тези вредни пестициди от големите земеделци, които всъщност безразборно пръскат и унищожават цели колонии пчелни семейства. Такива кампании има доста сериозни. На Запад се провеждат именно срещу използването на такива продукти. Аз ви благодаря, кратко ни е радио времето, за съжаление, но пък вие бяхте много интересни. Кате, също благодаря за поканата. За момчетата от I Have a Bee. Много е лесно да влязете да ви намерят хората и във Facebook, и в ihaveabee.com, нали така? Това е сайта. Така че аз ви пожелавам успех и дет се вика да може да запалите повече хора. Благодаря, ние се надяваме. Всеки, който му е интересно, наистина може да влезе и да ни следи, да види тази система, която подготвяме и се надяваме да пуснем до края на годината. И надяваме се все повече и повече хора да имат кошер в задния си двор. Успех! Успех ви желая. Благодаря.